AquaSource Aloe Fresh, специално създаден за пречистването на долната част на храносмилателния тракт. AquaSource Aloe Fresh е специално разработен за подпомагане на вътрешните очистителни процеси на дебелото черво и храносмилателната система. Той не уврежда полезните бактерии и подпомага поддържането на естествената микрофлора. AquaSource Aloe Fresh подпомага ефективното храносмилане, бързото отстраняване на ненужните вещества в организма и очистването на червата. Може да се използва от всеки ежедневно или само когато е необходимо. AquaSource Aloe Fresh съдържа само натурални съставки. Една от най-важните функции на човешкия организъм е не само усвояването на хранителните вещества, но също така и отстраняването на отпадните продукти. Важно е стомашно-чревният тракт да се поддържа в добро здраве чрез здравословно хранене и редовна физическа активност. Повече от 5000 години хората използват алоэ вера като естествен продукт за пречистване на организма. Това растение е използвано в Египет, Месопотамия и в Китайската династия. Неговите свойства за омекотяване и вътрешно приложение са добре познати. Но вътрешното приложение на алоэ вера има положителен ефект върху очистването. Формулата на AquaSource Aloe Fresh е уникална, тъй като се основава на взаимодействието на алоэ вера с други билки, като натурални влакна от индийски живовляк псилиум. Тъй като не се освояват, те набъбват, свързват се с отпадните вещества, които след това се отделят от храносмилателния тракт. Същевременно се постига ефективно отстраняване на тези ненужни вещества и се запазват полезните бактерии, жизнено важни за правилното храносмилане. Основни съставки. Живовляк. Допринася за редовното изпразване на червата. Корен от джинджифил. Добър антиоксидант. Корен от репей. Подпомага доброто храносмилане. Корен от ревен. Подпомага чревното здраве. Билка мате. Подпомага отстраняването на отпадните продукти. Водорасли келп финаско. Съдържат широка гама важни хранителни вещества. Цитрусови биофлавоноиди. Друг вид добър източник на антиоксиданти. Храносмилателни ензими. Подпомагат ефективното храносмилане. AquaSource Aloe Fresh може да се използва от всеки ежедневно за поддържането на доброто храносмилане и работата на храносмилателния тракт или като част от едномесечна дълбоко очистваща програма. Продуктът AquaSource Aloe Fresh няма здравни твърдения, одобрени от Европейския орган за безопасност на храните. Продуктът не съдържа алергени според регламент ЕС номер 1169 от 2011 година за предоставянето на информация за храните на потребителите.